Здравейте, хора! Аз съм Ефрем 9 и днеска снимам първи епизод от рекламки на канали. Ще рекламирам. Първият канал, който ще рекламирам е на Крисплей. Той има 29 абоната. Дано да станат повече. Единия съм аз. И той е снимал неговия сървър, фейл на негов приятел, много неща е снимал. League of Legends, Flappy Bird, Amnesia, интрота, Minecraft, Super Mario. Най-вече е снимал на Minecraft. Какво да кажа друго? Той си има сървър, където аз, Ефрем 9, с Езриел сме Diamond, а пък Шазнас е нищо. Просто си е нормален играч в сървъра. Тук снима на Survival с неговия приятел Мониплей и на него ще направя рекламка, и с братът на Мониплей ще видите после в рекламки неговото. Има тук Лая Прага, Razer Sharp, има, сега ще ви кажа колко видеоклипа. Горе-долу известен човек. Хоства много хубав сервер, само че не знам как да го направя от 7 до 24. Ако можете да му помогнете, пишете в коментарите. Аре бе, чакаме малко. Има колко видеоклипа. Ето тук ще пише при информация, ще пише колко видеоклипа има. Да, това го мразя. Всеки път докато снимам излиза. Има 29 абоната, 2547 показвания. Канала му е създаден на 24.5.2013 година. Нашето е много по-отскоро и вече има повече абонати, но има много по-малко показвания на страницата. Мисля това да от рекламките. Забравих да ви покажа за кои се е абонирал. Абонирал се за Абонирал се за Aselder BG Play, ще се абонирам. Falcon Lover, Tennis Ads. Ако не го казвам правилно, ако не го казвам правилно, просто напиша в коментарите. Така, Saberforge, Video Games, така, абониране. Nook Norway, Gamer Змея BG, Love Games, After Match Game Videos, Evantube HD, Matthias Good, Mythical Morning, Jason Derulo, John FX, Tryzone Extreme, абониране. Awesome Products, Blaze Plays MC, така, някакво китайско нещо такова, не мога да го прочета. Рака, Video Game Donkey, Bart Baker, Кети Пери Вево, Гусайде, Roambi Official, Skins, Polty Lights,
Да. Napalm Records, Red Mercy, Double, абониране. The Atlantic Craft, абониране. K-Yorn и Popular MMOs. Има още много. Element Animations и това беше от мен Ефрем 9 от The Bulgarian Brothers. Първи епизод от рекламки. Очаквайте още и